нашето село му викат Чуй Петлило. Произлиза от възклицанието Чуй Петело. Обаче не ни му казваме Чуй Петлило, а Чу Петлово, защото е по-лесно за изговаряне. Чу Петлово, а не Чуй Петлило. Гражданите му викат Чуй Петлило. Това е без значение. Втори питър, давай по-бързо. Така произлязло името на селото. От кукуриганито, от Чуй Петела, дето извика Лоне. А сега сме само старци. Село Чуй Петлово се намира на 46 км от София. То е най-високото село на Витоша, на около 1250 метра над морска височина, точно под Черни връх. Това е първото населено място, през което минава река Струма. От години обаче толкова близкото до столицата село е от най-обезлюдените. Постоянните жители тук сега са 28, колкото са хората в един малък софийски блок. Най-младият жител на 30 години. 28-30. Две момчета имаме на по 30, а другите сме вече от 65-6 нагоре. Селото съществува от турско време. Основано е около средата на 17 век от българи, които са се криели от турците. Години наред никой не е подозирал, че тук съществува населено място. При една обиколка на турците обаче някой чул кукуригането на петел и така стигнали до селото. И тук са минали през нощта турците за Самоков и са чули петли се пеят и оттам вече нашето село получава името Чуй Петлово. След освобождението, когато е било първото препрояване в България, в село Чуй Петлово са живели 853 души. Къщите са били 116. Значи то е било най-голямото село след село Студена и село Дрен. И са живеели в 116 къщи, сгради, с две повече, това е много интересен факт, с две повече от град Перник. Който... Жилищните сгради жилищни с две повече. Сгради, да. Тогава Перник е било едно село. Така че то е било голямо село, с училище, с черква, даже е било община. Димчо и Иван Божилови са отраснали в този дом. Сега бащината им къща е наследена от единия от петимата братя, който я поддържа. Но семейството му идва рядко. Само Димчо и Иван живеят в селото постоянно и са си вдигнали къщи в горната махала. Пазят спомените си за този дом с топлота, но казват, че младите не се интересуват от традициите и стария живот. И няма кой да запази спомените след тях. Па имаше и традиции тогава, кодека на Василев ден тия младежите се съберат, па се направят поп, младоженци, мечка, звънци и нощно време. И като дърнеше звънците тука и ние ставаме от леглото, понеже спехме тука и направо при баща ми и майка ми всички сракни, у нея като се начернили. И хората тука играят, хората им даваха месо, всичко ракия. И те на другия ден, като се съберат, като направят банкет, пиене, ядене, живееха традиции, имаше много хубави. Сега спазвате ли традициите, като сте сами и по-възрастни хора тук? Младежи тук няма. Останали са само пенсионери, такива възрастни хора на доживяване. Основният поминък тук е бил животновътство. Отглеждали са коне, овце, кози, крави, но след 44-та година всичко замира. Всяка къща си имаше и овце, да кажем, не е мала къща без овце и без този добитък, понеже инак не може, ако не имаш нещо тия говеда, крави, те се отглеждат за млеко. Иначе коне такова топа за връщане за житото, добиване на житото.
Всичко се правеше по тия върховете. Там беха тия, казва се, греци. И всеко имаше там из изтока, зимно време, всичко се чуваше горе. Вечер има, тук беше кръчма. Мъжете се съберат по нагреяно вино, нещо да си проговорят. Това им беше забавата. Па жените вълна, това нова за предене, за влачене на вълната вечерно седенки. Това им беше. И така общуваха хората. И се върнах. Ние имахме около 60 крави. Сега само имаме две. Нямаме възможност. Коли няма с какво да прикараме. Сеното, млекото нямаше къде да даваме. И затова се принудихме ние възрастни. Иван и жена му Пенка са се върнали в селото, когато са се пенсионирали. Работили са в Перник, направили са си къща там, но когато се връщат в Чуйпетлово, вдигат къща и тук. Голяма, за да побира цялото семейство. Спрех да работим в Витоса и си дойдохме тук на село с бабата. Двамата и ни е добре. Кравици си имахме, сега вече нямаме сили. Само ние двамата. Две момичета имахме, женени си двете. Имат по две деца, по момиче и момче. Голема... И правнучка вече. И правнучка, да. Големата дъщеря има внучка. И така. Идват, радват ни. Сега тук вече сме си добре двамата. Идват от Студена ни докарват. Вторник и петък ни докарват. Хлеб ни докарват и нещо стока ни докарат. И това е. Отвориха кафе тук, отвориха, нема хора и затвориха го. Изобщо нема млади хора. Изобщо не идват млади хора. Ние последни дойдохме тук в нашото село. Нема млади хора, не дойдоха след нас. Пенка и Иван се надяват повече хора да изберат Чуйпетлово за свой дом и се радват, че поне през почивните дни има хора, които съживяват селото, но са свикнали, че те идват само на гости. Път до село Чуйпетлово има от 1972 година, а електричество от 1977. Има си кметски наместник, който се грижи за магазина, транспорта и проблемите на селото. И разказва защо е избрал да остане в селото. История, разказана му преди години от възрастен дядо. Имало в Чуйпетлово около 80 години човек, който е бил възрастен. И много надарен. Създахва абсолютно. И идват от София някакви учени хора и казали, абе вие сте толкова надарен човек, защо не сте отишли в градовете да си станал нещо по-виш, нали? Или в министерството да си поставил да работа. Добре, ама той замълчал и казал, абе да ви разходим, да видите нашата планина. Води ги в реката там, по Струма, и на едно място из лита едно връбче из храсти. И той казал, е, връбченце, защо не отидеш у Добружа, там що се е жито разсипало, а ти си останало да ядеш църни боговинки. И они казали, браво, на въпроса отговор няма да даваш повече. Защо? Кой къде се е родил, там му било мило. И защото, затова той така казал, тук съм се родил, тук искам да умрем. И така и направил.
Методи Христов се грижи и за църквата. Тя е построена през 19 век. Години наред тук са служили местни попове. Последната сватба в тази църква хората помнят от 1946 година. Сега вратите и най-често са заключени. Ако някой иска да влезе, да запали свещ или да разгледа, Методи отваря храма. Отдавна обаче свещеник идва само за храмовия празник – Петков ден. И сега се отваря черквата само на празник, защото тя се казва Света Петка и на Петков ден. Правиме тук някакво курбанче и попа идва от Перник. Имаме си печка, свещички си имаме и така, палиме си, си посещаваме. Сега в църквата обаче е опасно. След земетресението големи каменни плочи по тавана са се откъснали. Нужни са много средства, за да се ремонтира и да се реставрират иконописите. Чакаме да се ремонтира по проект, който се намира в Междуведомствената комисия. Община Перник е подала всички документи, но явно там нещата се забавят, финансирането, което е най-важното и дай Боже да отпочне да се ремонтира, докато не е паднала черквата. Хляб в селото карат два пъти седмично. Ако някой си поръча други стоки, също. Но жителите разчитат основно на деца и внуци. Снабдяването тук не снабдяват във вторник и петък с хлеб и ни докарат по някои продукти. Но повечето внуци, синове, дъщери с колите дадеме поръчка по и те ни докарват. Така. Автобуси пътуват три пъти седмично. В другите дни, ако има нужда от транспорт, търсят се коли на някои от жителите. Кръчмата вече отваря рядко. Иначе си купуваме хляба всеки вторник и петък, запалим печката, сутринта дойдат, тук е топло, десетина човека дойдат, купим си хлеба. Половината село. Да, половината селото, а половината сипа по домовете. По един човек от къща, по един човек от къща и така. Дойдат, вземат си хлеба, отваряме тук от магазина, вземат си хлеба и си заминават. И после си се събират така по Маховски. За зимно време ходим си на гости, грее на ратия си, стоплеме днеска в мене, па след няколко дена в селото в друг и така прекараме. Хората се надяват туризмът да спаси селото. Чуйпетлово попада изцяло в природен парк Витоша и през селото минават редица туристически пътеки. Стига се чак до върха. Маркировката се поддържа и подновява постоянно. На много места са поставени и пейки и маси за почивка. Подготвят се и проекти за реставрация и укрепване на малкото останали през вековете пазители на традицията, като воденицата и църквата. И там тече в момента един проект да се оформи това пространство като едно привлекателно място, да се съхрани тази воденица. Преди години в Чуйпетлово е имало 12 воденици и това е останало само тази воденица като паметник на културата. Видяхте вие в какво състояние е наистина и тя има опасност, ако не се изпълни този проект. Скоро време да остане само основата. Желязно, като бие в него, но се врати и почва да врати и този. И житото от този ула и пада. Долу обаче е нагласено, отворено надолу да ни може да отиде до реката. Само да падне накрая. Да дойде и тук фърля вече. Видях днес хората, които са в Чуйпетлово. Имам с тях срещи седмицата поне веднъж. В тях няма това отчаяние, че едно замиращо село. Тази бройка 28 човека държи здраво и други хора вече идват, които желаят да живеят в село Чуйпетлово и да пътуват. Thank you.
и най-старият жител на село Чупетлово. А петли все още има във всеки дом. И когато наближим селото, напомнят къде е Чуйпетлово.